А вие мислите ли вече какво ще правите през лятото? Мога да ви предложа нещо свързано с математика, киберсигурност, емоционална интелигентност и български език за деца от 3 до 7 клас. По математика ще надграждаме стария материал и ще правим проекти, за да може децата да видят, че математиката не е толкова трудна и наистина в живота се прилага. В модула киберсигурност ще учим децата на компютърна грамотност, ще правим игри на Scratch, ще ги учим на това кои имейли и игри може да гледаме и да теглим, в кои сайтове е безопасно да влизаме, така че да може да запазим компютъра вкъщи чист. Естествено няма как да не минем без някоя атака. В модула емоционална интелигентност ще учим децата как да бъдат уверени, да изразяват себе си, да могат правилно да комуникират и с увереност да вдигат ръка в час и да могат да покарат знанията, за които са се трудили. В модула български език ще оправяме игрички, ще четем книги и ще влизаме в ролята на героите от тези книги. Така че, слънчеви бомбончета, ако искате и вашето дете да има лято в Heli Academy с тези 4 модула, това е номерчето за записвания и за повече информация. Стартираме края на юни месец и при записване на пълна група. Айде, чакам ви лятото да се видим. До следващото видео, слънчеви бомбончета, и благодарим за огромната подкрепа.